в Англия, нали се връщаш и това е. Ма И... колко голям човек? Не, Какво е? 22 години. Не бе, като големина имам предвид, не като А, старост. не, аз съм... Не съм чак толкова, нали, някаква батка или нещо такова, аз даже не мога да възприема те бившите мутри едно време да бяха. Почти нищо няма. Такъв Ти е за безврат. продажба на стоката. Добре. Безврат. Това е. Безврата мутра. Да си представяш някаква мутра, нали, муцуна така и безврат. Да. И сега като отида, бате, на кокаина ми пише, че трябва да се ресаплайва и също и това и метаамфетамин. То на всичко си пише. Те си работят роботи. Какво искаш? Какво правим сега? Ми правим по един саплай на твоето и отиваме на моето тогас. На моето Значи ми да прави го впечатление, че ресаплайне българите, А? българите в Англия са ужасни. Те и в Гърция са. Да са ужасни. Те на Защото повечето са- места българите в чужбина са някакви големи изорки. Не са ужасни, просто имам чувството, че половината просто ти от София отишла в Лондон. Айде, От София ли? Да. Да, от София, те не само софианци хора. Да, те дори от селата и от всякъде просто. От всякъде, от цялата страна ходят, бе. То Да, мога да кажеш половината София, ама половината София от село, дето е дошла. В Да. София отиват в Англия. Да, и докато отидеш в това, и като отидеш, като почнеш, значи Не, в бе, центъра сега на ще един кажа как квартал. стоят нещата. Тия деца в София отиват в чужбина. Идат хора от село в София, които не имат къщите под наем на тия деца, блоковете на тия деца в чужбина софианците. Им дават под наем на тия деца от селата. Да, бе. Не Обаче ми стоят, бе, направи има и впечатление. селяни къде Много отиват. ясно, че има, ама много такива заселени деца отишли в големия град да работят. И като, Отиват на квартира на такива деца в чужбина, примерно. и като отидеш да видиш... Или обратното, има българи, където тия деца над нас са брат и сестра, къде е апартамент. Брат е отишъл в Америка с жена си с децата, а сестра му на това е отишла на село да прави селски туризъм. Боже. И отделно има това апартамент и го дава под наем, има пари. Ми има примерно кръпничен, която живее в Пусна Италия. мисия ли, бе? Хареса плай. Ма защо пусна с мисия, бе? Примерно, Ще те предрепах да завия. примерно кръпничен ми, която живее в Италия, те също имат много имоти в България. И те не работят, те живеят 11 години в Рим и те не работят изобщо. Защото нямат смисъл да работят. Защо да няма смисъл? Има смисъл, ако искат да вземат италианска пенсия, която ще е повече от българската. Тя ще е повече от българската, обаче ако живеят там е нищо буквално. Защото наймите в Рим са... точно в този квартал да живеят, найма има 1200 евро само найма. Без сметките. Ток като ти босна ток 35 евро. Просто... Влезнал е някакъв Не кан. знам в Гърция дали има Пазово. такива сметки, ще ако мога Кейн, да бе. кажа. Ама... Да го махаме ли? Какво ще го Да, правим? ще го махаме, той е 78 на В Гърция не знам как аз... Между другото мислех То не това може. лято. Не може. Това лято да се разхода е така, защото Ще ходиш чак до Гърция, пеша ли, бе? Сразу? не пеша, бе. Той си лев сам. Как пеша, как отида до Гърция пеша? А без колелото. Аз С колелото, евентуално на автобуса до колата и там нещо такова. Да се пускаш. И взимат книжката. Книжка за колелото, да се Той надявам. има 100 с мотор, мале. И Просто- ти взимат книжката. Шаркито ме разсейва и се блъснах с Аз съм бос. в любимата ти кола, деква с турналото. Не, книжката е... За щастие аз... Нашите ме питаха, нали, когато станахме на 18, нали, трябва да ти книжка за кола, викам ми не, защото, нали, ако желаеш се да си вади. работя, ще си плата, нали, ако желаеш да си работя, ще си плата курсовете, подаяния, няма смисъл.
Какво да имам книжка, като нямам кола? Няма смисъл. Това ти е любимата мисия, Шарки. Уния с белите костюми тук Или до с- линията. А като гледам в България колко хора карат без книжки, не става Айде, ясно. претрепах се отново. Голям полет направи. Оживях. Мале, колко високо. Някой карал ли е Ubermacht Oracle XS? Ако успяха да ми Имаме направят добре. хедшот с каска. Това е Ubermacht, дето е BMW. Да, те като BMW 7 серия. Той има две деца като седма серия. Едното като по-нова седма, другото като по-стара. Да. Като старата седмица, дето от 2004 пета има Не едно, ме и кара. другото като по-нова. Между другото, в реалния живот ме кефи седмиците, които бяха 96 и 7. Деца Ето като много тройките E36, Да, деца да, да. приличат на ваши. Да, да. Много се... Смисъл, има и много мощни модели от тях, реално. Мен от тъс партита, деца петиците не ми харесват на вашия. Аз Дето пак си петиците- приличат с тях, ама петиците някак си... Ени Абе, малко. Абе, реално? той има много хора тук. Едно време. Няма никак. Гледай бе, бос на лабота и остави без кръв и докато се изправи тия ма гръмна. Нямах шанс да ги стрелям, бе. Не ме пуцат мене, бе. Има се един качели отгоре, горе. бе. Един отгоре има. Да се качели горе, защото трябвам седмица, ама тя се набира, така че. Да. Най-вероятно ще я прибера в гаража, защото е яка. Ти лут ли си, бе? Кой, бе? Ще се качваш тия коли. Да, прав си. То да е Да. някой седмица деца я вкарали, те да се я направили от някой апдейт, да е някаква яка, да, ама. Айде, някой ще се качва ли при мен? Идвам, бе? айде, идвам. Ма Ама той го чакай, няма, той- бе. Той го няма, аз ще трябва да взема другия бос. Остави ли си мотора на релсите? Не си. Те ме убиха, бе. Българите много често обичат, понеже в Англия колите са много ефтини. И реално ефтини, говоря Volkswagen Passat, това дете от 2002 струва Да, 60. не само аз с обратния рулан, мерси. 100 паунда. Някъде. Може да си 100 паунда, намериш, бе. ако търсиш, може да си намериш и с нормален волан. Но той в Германия са тъй. Ма за какво ти е номарен волан? А той брат ми там в Малта също с обратен волан. Аз С между такова другото, обратно с движение. Малта е с островна Кубанци. държава и... Малта нямат пътища, имат само една права. бе. И И няколко там, криви. и там събота и неделя изкарват бързите коли. Не, събота изкарват бързите коли, а в неделя ретро колите. Сериозно. Вау. Мах ти държавата. Тия са богати на такова. А горе-долу заплатите нормални ли са? И заплатите не работят, те са богаташи половината. Те са пирати. Те са Те са яко създали злато сайта и такова. пиратите. бе. Нали някой твои роднина работеше там, така че... Обратно. Брат ми, Да. ама той е инженер, а взима колко тия къде копат шахтите. бе. Ами, ако наистина копа той, да. Не, той не Добре, копа, такава той позиция. сплайсва оптичните кабели. Американеца влиза, он е дето Чарли. Ако знаеш какво е сплайсване, запоява оптичните Ага, кабели. ясно. Той за... Да, ясно. И е завършил телекомуникации тук в техническия. Аз имам един съдружник, той да работи в това. В Румъния в една компютърна компания, системен администратор. И не мога да се видим, защото има 13 часови смени. То нормално, тия Той ми PI. каза, ще дойде с колата и нали аз му казвам кога да дойде и той ви казва, не просто вика 13 часа смяна. Съжалявам. Ако желаеш да дойдеш, Съжалявам. пъни си. Вика, ако желаеш да дойдеш, пъни си влака. Какво? До Румъния. А той е в Румъния ли? Да, той живее в Букурещ. Живее в Букурещ, но е в някакъв малък град, дейта център, където И работи. колко взима? Не знам, Те румънците вече вземат повече пари от гърците. доста. Са по-добре от гърците. Ама те А той са тук е завършил с евро гимна. ли са, не са с евро? Той тук е Севрус. завършил гимна. Влязоха Тук след нас в не е с европейския. лей, Бяха с по-зле. лей. Това се оправиха много по-бързо. Ама Да, те се защото- оправят, защото защото- вкарват заводи и бизнеси. бе. Да, да. И икономиката им върви, защото имат такова. На теория ние имаме заводи, но те не работят. Те не работят, те са развалени по комунизма, те са Ето, разграбени и са част от срутени. труда.
част от родата ми е от Тетевен, нали, в Тетевен има много заводи. И непрестанно си ядосваме, че наистина те не работят. Има един мебелен завод, който останал да работи с 10 човека. First person. Които взимат по 500 лева, нали? Мизерия. Защото Misery. за Тетевен не е мизерия, ама да. Your stuff have a right. Том LJ ми вика, и че за стафа ми е сигурно. докарано. Сега тук Айде, в давай да... Фантастикото действам. търсиха хора. Отидох питах колко. Избанвам, мат. Ма Отидох няма ли да питах, правим нали? друго? И не. Викам колко. Кокаина ще се напълни, мат. Викам колко. Питам Давай да управителя правим колко е кога заплатата. своите. 700 лева, нали? За 700 лева аз да работя 12 часа, мисля, че... Чай ще му убиш, бе. Гледай, не ме удари сега да му убиваш, бе. Не съм те убил. Ще дойде време, Виж когато... как бута хората. Реинвайтвай ни. Еми, той правя. Какво викаш? Ще дойде време, когато ще работя, обаче в момента за 700 лева 12 часа. Приехте ли, бе? То 700 лева, бе, 1000 евро взима моя приятел. Не, аз говоря Саппорт тук в в... IBM. Не, говоря тук в Фантастико веригата. О, Фантастико не се Ма не фаща. е ли Там е... фантастичната зверига? Даже и в квартал Изток, не мога го затвориха Фантастика. Не, И тия гърбът плащат с един месец за дебат. Да, Кой беше майка убийството, ми ти работеше в много вериги, между То другото. няма да се плави никакъв, бе. Смятай, ако бяхме напълнени. Майка ми Да, и- работеше в много вериги. Тя вика, нали, в Фантастика заплатите са защо годе добри, защото иначе плащаха в Пикадили, преди да го затворят, работеше, Ма що го затвориха Пикадилия? защото фалира, защото гърците да. То сега Пикадили май стана CBA или нещо такова. Не, ЦБА-то са си украинци. Нямат нищо общо с... Ма да, ама те Къде са им ги взели тяхното име. Обаче между другото има ли много Да, българи? техните продукти от Аз Пикадили. винаги съм се чудил от тия гръцките острови, дали има много българи на тях. Именно критики. Като цяло в Гърция има стотици, поне преди стотици хиляди българи имаш. Да, има българи и те обикновено са или болногледачи, или... Не, болногледачи. Болногледачи са жени. Да. И то А не мъжете са берачи на череши. И на мъжете са маслини. по обикти. Попоничките, арматуристи и зидаромазачи. Те там имат ли И какво да шпакловци. правят Гърцията, Мазаро че задачи. толкова зле? И както Ама се аз викат казвам, киречи, те бе. са толкова взема тук в България, представят ми Е, става, бе, че тежко зле. става. Киречи яко има, мат. Керечи. Киречи, да. Знаеш ли тази дума? Киреч. Виж, нашия приятел не мога кара БМВ-то. Потроши го. Виж, не мога. Искам да не се ударя, ама не стана. Виж, глази хора. Аз намерих едното. Ма защо караш на там, бе, не сме на тук? Кажи на къде сме, защото можеш да го махнеш или... Мога, да. Ето. Да. Виж къде го да. Нека влезна, мат. Аз наистина съм с нова клавиатура от една седмица Как и го мръдна крия, това, бе? защото... Таман го целя в главата и той мръдна. Дай Има надясно, видя. че ще ни И оттрепате. стрелна в Ще въздуха. обиколиме. Няма не отръп. Я спри. Я се върни към оня с вана, мат. Вземе бронирания ван. Дали ще не На го дадат? полицаите. Аз май ви ги намерих. Поне едното със сигурно. Чакай да го убия. Ма те дойдоха, той с лефна. Левна, бе. Нейтрал найс, не. Аре, бе, това ще не умря, не ги пуцай, бе. Го сваля. И качвай се. Те дойдоха ченгели. Звъни на Леста. То не Аз може. ли, за какво? Чакай, аз не знам. Те ще му умъртят тия са. Аз Да, мога, влизат тук защото- до мене, бе. Ние няма да ни умъртват, ние сме умъртвиха. с бронирания ван. Умъртиха, ма. Много Там аз не ги видях, обръчахме че са дошли до мене, доставката. бе. Как може да ни внимавам толкова? Къде са, бе? Много Тук не мая. мога минем от това полицай. И си изтърват Оп, нали отляво. Чакай, отивам при кредитовете. Те не могат да ни убият, като сме в тази кола. Още един тук има. Ще го взимаш ли? Или ще умираш? Аз съм ги намерил. Аз си го взех моето. Аз съм си го взел мой. А той взе ли си неговото? Не Чай, Ето ева, тук има. ева.
Ела, качи се, да не те убият. Мен не ме гонят. Мога само да ме Ме кажеш. убиха вече. Ма затвори вратата, бе. Гледай какво става тук. То се е напълнило Я с тая, дай за мен. Гледай го, то не махай се, бе. Пулсира и просто. Кукери. Айде, тази вашите покамени с вашите градина, айде. Аре, бе, тия кофи моля да ги мръдна, не мога. Чакай малко. Можеш О, не, да не може, бе. Стой. Чай го блъсна. Чай да се върна назад, бе. И оградите не мога да махнем. Ора, махни се, бе. Гледай какво ни пуца отзад и вика се прави с мадафа. И как цепят пътя тия, бе. Ето го, слиза и го взимай. Бутове смотане. И се качвай бързо. Гледай как го пропусна. Хайде да фулите на врата. Айде. Отвън, полицай. Гледай го къде се качи полицая, бе, в тъпото. Мини купърлата и гледай какво слизават. Аре, бе. Те не мога да тръгне тук. Бръсни купара, че е по-лек. Едва ми излезна, то умрял ван. Едвам. То му спукаха предната гума. То рано било, 2 часа. Рано вика било. Петков май замина. Да. Той си е легнал заради това. Той даже май май уснал, не ни слушат глупостите. Мисля, че излиза, бе. Да. Слушат ми го, Ние пълностите. много малко хора сме останали в играта, бе. Той в Англия човек да работи в строителството е много строго, между другото, не е като България. Всеки да отиде е така да работи. А и за какво да работи в България, освен ако не работи в Бургас, той където е. България единствено е на ти арматурист. Моторист. Или да си с връзки. О, да, тук в България връзките са на поти. А в чужбина няма такова нещо. Турбо женащината е на голямо ниво. Навсякъде го има това нещо. Навсякъде Турбо има корупция, женащина. навсякъде има връзки, навсякъде има всичко. Навсякъде има Навсякъде връзки, играят пари. навсякъде има връзки, ама там връзките, ако им е удобно в България, се чувстват длъжни и го правят, ама... Защото тук са по-малки градове, всеки роднина с някой приятел с някой се познава. Да, ама в чужбина дори и да си роднина с някой, ако не му харесваш, отиваш, няма те за него. Бе, защо не сменям ти, бе? Що сменяш шапките? Бърках се на друго копче. Що сменяш шапките? Що сме шапки. По-грикерино влезна, мат. Абе, някой не е доставил пратката, бат, защото достава шапки. Защото слязох в мотора и сега ще го оставя. Защото Нали доставя шапки. качих се и слязох. О, не съм си свързал лаптопа към Wi-Fi. Вау. То. Никой ни слуша, бат. Това За бе, е много Малта. здрав мотора. На кой те пита? Малта е Така за много... гумите. Малта е яка държава, но... Този мотор е много здрав. По-му е на климата, по-добре от Англия. Да, Кой в Англия климат, обаче ако е? в Англия не пада под нулата. Къде е климат? Обаче... Как да не Ето пада? и в... Сериозно Не пада и в... Как да не пада под нулата в Англия, да ти го Зависи къде. Ако си Да. в Единбург или в някой по-голям град, в смисъл по-северен град, да. Обаче в Лондон не пада под нулата. Защото... То не пада... Ехо! Бадминте! Патминде. Качи се отзаде. Чакай. Шарки, качи се отзаде. Аз Виж какъв съм тиканик. Качи се отзаде, ме. така... Качваме Качвай се. дупи. Не, виж, мина през това. Чай пусна на Баси пърс бъга. пърсъм да се гледам. Да гледам вътре. То няма една гума, Аз ама не го мога да виждам го... даже. Нищо. А между другото в пустинята има ни по-яки полицейски бусове от това. Едни зелени. Те са на злат май. Да, те не са само в пустинята, са навсякъде. Виж, лампите са ми щупени отгоре, ама свири нормално. И се въртат отдолу. Въртат антенките. Кой ни гледа, че пита за гумите? Ей, Не знам. не би ли виждаш името?
И какъв Нино. стример си не виждаш? Кой ти пише? Ниной. Ниной. Гной ли? Гной и Суполи. Един се беше кръстил Суполо. То всякакви работи са на вас. Днеска Че един те се има беше такива, никога съм написал гледал по Яш клюката. Михуева. Да, Аз по трябва клюката да съм си- гледал. Аз скрита много, аз това нещо не го използвам по цяло. Трябва да си Не, направя нов клюк, ще създам. Да, Всички и да ще си влизаме там. 100 000 лева. Не бе, защо не? Аз имам една идея, що не създадеш едно крил и хората от стрима да могат да го чуят и така да играем всичко. Да, защото то приятелите имат ограничения тук в играта. В смисъл, до някъде Да. и повече не можеш. И ти не си ги стигнал 200 и колко бяха? 50 000. 160 има 250 000. някъде. Мога приемаш още 100 човека. То с торнадото пое пътя. И ние да не го Само, че поемем. не знаете на крюто каква ще е картинката. Сай, каквото си Българското искаш. знаме ли? А кула? Ако... Чак да кажа, знам, че му гърти, ама не знам. Да, бе, да. Смисъл, му сложим българското, да, му направим акулата да е бяло зелено червена. Да, и да държи една паржола, ти тет. Между другото, Той и Гърция, меденки трябва да държи. Тета, меденки, наденици, наденици, Всичко, делфини, Делфини, делфини с крила, делфини без крила. Безкрили делфини. делфини, които яздят прасета. Знаете ли колко време имам на First Person в момента? 3 часа. 3 Половин. часа. Сега ще кажа. Вау, спукана гума оффроуд. Един ден и 14 часа и 59 минути и 59 секунди. Демек един ден и 15 часа. Тоест 40 часа общо. Чай да се включа още малко да трябва ми една секунда. Оп. За една секунда ще направя точно 40 часа. Защо караш тръвата? Защото му харесва. Я да видим останаха ли? Оп, чакай. Вижте къде мира. Аз преди като цъках на синглплеер LCPDFR мода, който беше полицай. Редовно ходих и такова. Е така без причина арестувах хората. Е, Ето е, той е бус направо разбива с гума. То, Не без една гума. виж какъв е яко. Му се вижда и е отдолу така, че ме това. вдига лево от нищото. Нищо не виждам отдолу на бус. Не виж по-грикеринов влезна и излезна. Той се Ако е разочарова макс от левел, живота. Сигурно никой не му приема на Ави. Сигурно му представяш ли още да е на Има Ави. ли кап лево в GTA? Какво да има? Има ли някакъв кап на лево? Не. Не. За какво да има? То всичко свършва след там 150-200 левел. След това всичко е едно и също. Няма разлика. Просто... Нали има има. разлика в картинката. Има в картинката, нали, да кажем сребърен, левел, златен, платина, титаниум, там е така, бронз. Иначе друго няма. А ти как си? Авторитет, като А види ти как си? някакъв... 452 лево. Как? Гране, бе. На рак? С постоянно игране 50 дена. Имало над един месец, дето не бях влизал в играта, но... То и аз. И това, нали, Затова 2-3 съм пъти, без. а тъй 4 са мал дълги периоди, дето не съм влизал аз. Ама после направо Играта е спи по хубава. 12 часа. Ама си. имаше Якото е. сме оцелвали моменти, дето има двойни точки на мисиите, да ги играем постоянно, двоен опит, бързо се качва. Якото е, че ако примерно аз сега си взема за в бъдеще, ако отида в Англия, ако си взема PlayStation 4, че ще мога да си ползвам този акаунт, няма да... За какво си вземаш PlayStation 4? Ами, защото там, ако нямаш PlayStation, не си геймър буквално. Да. И Ако компютъра нямаш си го Xbox One, вот и не си геймър. Да. Xbox One, нали? Ама Ако искам нямаш. да кажа защо няма да играеш на компютъра, ами ще играеш Не, на не, не, PlayStation. не. Това, нали, в смисъл, мога да пробвам от PlayStation или нещо подобно, защото все пак така ще го имам. То PlayStation, смисъл по лоша графика. Знаеш на PlayStation 4 на GTA колко лош статъринг има. Всичко Така се е. тресе направо, да, отврат.
На Да, Xbox е. е по-добра картината. И контролера вибрира. Да не говорим, че имаш компютър, играта имаш на компютър и ще предпочиташ да я прехвърлиш на PlayStation. Не, то няма да я прехвърлям. Ти не му играеш едновременно с един герой на две. Ами не може ли просто да играя малко на PlayStation и после Не, на не, не, компютъра? то се прави трансфер на героя някак. Ага. Пишеш на Rockstar и ти го прехвърлят. Иначе мога да банно. Хайде момчета, вие скачайте и Добре, взимайте. момиче. А има един отзаде за първия ван, Къде, внимай. къде? Не отивай да го Вдясно. гърмиш, не го гърми, не го гърми. Ходи да го... Не е там, бе, от другата Аз го страна. размазах. Има още един от Не до другата другия, страна. виждам го. Каза, че бил факен Марин. Пък Знаеш има какъв един обратен цигански шамар му удари. Направо го разбих. цигански шамарсите. Тия са с демиджи, да знаете. Да, бягай от това. С демиш ли за? Чакай, чакай, нема блъска, бе. Чакай, вие как мръдна, иди напреди. То ние ще напълним, то беше една чертичка и половина. Аз ще ви чакам тук. Е, са едно. Защо ще не чакаш тук? Чакай, рам на first person за забава. Гледай, бе, бота, бе, веднага да му блъсне. Има клаксони, има... Или стрелни, не знам. Ама ще направиш Когато демиш. стрелане ще направиш, да. Ма той бота ма блъсна, бе. Спираш, следиш. Опа, идват някакви киреши. Келеши, да. Идват някакви киреши, идват тъпи ботове, дето само се опитват да такова това. Те сега ще го умъртвят, защото него го няма. Ма те нас ще преследват, няма него. Ма ти защото тъй караш бавно. Що да не тръгна в друга посока. Тук знаеш как много лесно може да се фърлиш от водата. Да, тук капито влезе в една второстия. Аре бе, айде че ма стрелят тия. Вие как да си чипате? Бягай да те изпреваря поне. Давай, давай. Много бавно караш. Че са луди, бе. Какво стана фъкени маринки? Там. Не са ме убили. Кой ще го убия? Тебе. Не са ме убили, аз съм брониран вам. Брониран бан. Да, и предното стъкло още не ми е щупено. Колко пъти се фърлях бата по земята. Не, това ми трус. О, не, то няма да се отлепи от Ма мен. ти какво правиш, бе? Ми убий го, де? Що го дърпиш? Айде, щупих си вратата. Не, мотористите минават тук, тя. На такива върговете. Потроших вананата. Влязох и го убих. Ваня не покъсна. О, не, Има ти никак. умрялът. М? И да дадат бутон, като те хоства Нико. За качество. Кой ще ме даде бутон? Да, може. Като те хостват много пъти, могат да ти дадат бутон. Защото днеска няколко пъти ма хоства, бе. Май. Ти ма беше хоснал с един човек, май. По едно време. Кой бе? Той. Аз за... Долу са още И се преди докосва. тебе някой ма беше хоснал, двама-трима човека. Той ход са си цели така, че. Да, който си влезе пред тебе или при мен. Нещо такова. Ау. Интересното е, че Вана вече отзаде, аз пука му фърля Ама огън. засилиха тия, ама блъснаха. Как толкова силно блъснаха? И трябва да имаш едно на ум. Те са Те отмъстителни. той ще кажеш, че с нитро излетя направо, знаеш как ме изблъска. Трябва да видиш Вана какъв тунинг вече почна да пуши отпред. И това ми изписа, че сега го колекнал, като го слязал от него. Мене 2-3 пъти ми го изписа. Аз Съжалявам, трябваше да го убия. Ама ти мога да стреляш и от вана, бе. Ма това демиш на Вана. Да, ето до сега та гони та блъска. Даже аз го настигам втория. Ванист. Втория
ван Моя е щупен вам. Моя ван не е щупен. Моя щупен ват. И моя. Щупен. Щупен, малко щупен. Леко малко щупен много. Моя е много щупен. И без една гума. Ама твой е по-бърз по рождение, Да. от друга страна. Той е полицейски. Как го но- убива врагове? Що не уби враговете, да? Как караш за мен? Как Даже го убива? моя... Абе! Какво стана? Не Ало? знам. Каза, абе и нищо. Попуснах завоя, без да искам да се върна. Мъртви. Тъпите NPC-та спират пред така без причина. Тъпите Да, ботове. или ти се кът пътя. Моя ван се казва Police Transporter, ват. Браво! Сега ще транспортираш полицайци. О, виждам враг за тебе, сега ще ти помогна. Той е зад мен или зад него? Зад него. Защото не виждам да си близо до мене. А той го няма е спрял да го пуца. Какво го било гладко. Се вижда пътя. Гладко път. Чакай ме, човече. Ей, пропуснах завод. Вече чакай го. Чакай ме, човече, да карам за Опа, теб. метър се отбана. Чакай да те сгаза. Трябва да смена превозните след. Окей. Я чакай, аз той май няма да мога да се качу отзад. Можеш не отвън, То до този мене бутон мога да как се ти го качиш. дават? В смисъл, изписват ти нещо ли какво? Или директно ти си го слагат без да ги питаш? Ама ако ти трябва полицейски или не? М? Трябва ли ти полицейски лан? Не. Не. Кажете Какво да ли? ти го изписват, бе? То си го имаш там като опция долу на колелцето. Имаш Source, имаш High, имаш Medium, Low и Mobile. Това е качество, мога да пуснеш по-висок битрейт. Аз сега На мога да колко? пусна или те трябва да ми дадат такова с Те опция? трябва да ти дадат такъв бутон. Иначе зрителите няма да си го намалят, за да могат да те гледат и ще им насича. И ще ливат стрима, защото насича. И ще ливнам, да. И ще си прережат вените. И няма да дойдат повече при тебе. А то с subscribe бутона пак по същия начин се дава. Subscribe е пак партньорство. Да, в смисъл Трябва да това- имаш с Twitch. Трябва да те гледат минимум 100 човека. 100 човека, не знам, трябва да питам, ще питам ти от това, те казаха 500. Той и Уинстро мога да ти кажем, а и Петков мога да ти каже, и кой друг там. Дет се е занимавал и нас потом. Има ли мога да ти кажат. Ако на нов не се занимава да казва нещо. Да. Не, мисълта ми Twitch ще ти изписва, че са Е, той издали мога да нещо ти каже, такова. ама трябва да му дадеш нещо в замяна. Кой? Безплатно не ги дава вече. Кой бе? Аспот. А, Платни съвети. Няма вече. Е, поне е направил клипче за... Мало още не го е качил на OBS-а как да си го настрои. Тройки на OBS-ка му искаха. Ама дали го е пуснал. съм Той блъсна, утре не ще е прави изключен. пак 24-ка. Кой? Аспот. Той винаги го прави, той всеки ден прави. Винаги, всеки ден правим, кога спи. Аз принципно, ако имах по-хубав машина, щях да правя и аз 24-ки. Ма толкова да играеш 24 часа, трябва да играеш игри, дето не са. Той, аз имам, нали, почти като това процесор, обаче вчера днеска почвах да стримам, че тя, нали, викам, сега ще правя големия стрим. Гледам стрима, той насича. Мисъл, Ма ти си Това е с заради OBS, видеото, бат. Ти заради OBS Да. студиото. сега ще видя с нормалния видео. Мен ми насича, дет съм с по-добра малко по-добра карта от И твоята лата. процесор малко. И процесор и може Не, би не. ръмта ми е малко, 8 гигабайта вече е малко. Аз съм За сложен. стрим и игране. В момента RAM ми взема 10 и 10. В момента. Превъртял интернет. Ама Аре, смисъл, аз пускай съм си го нещо, настроил бе. на по-големи настройки, нали си? Ако си да по-малко, Ево тук, няма да бе, взема ево тук, повече бе. от машина. Тук Нали тъй? Си го нагласил на... откраднаха ни, бе. мен ми взима 6 рам, бе. Не ми взема в момента 10. О, Defend the Product, това майката. И то точно там, където сте. Това е заради този буклук. Кой е? Тръгнах да го крада. Чай, че ще ме убият тия. Бега, бега, бега.
Влизай вътре, бе. Ге, уж го прицелих, пък къде излете ракетата. Ей, че въобще го умрал. Аз убих този хеликоптер. Той даже падна тук до мене, къде е магазинчето. Той ми вика факт. А ти ли си? Той ли ще ми викаш, бе? Чай да извадят това, бе, ти да ги почвам. Некъв с кола влезна на топка, некъв тревикан ги Аз кара. помислих, че ти влезете, бе. Не, бе, Помислих, тревикан. че ще се засили с това. Ой, бе, той го няма, виж, че не говори. Ти, бе, ти не е той. Той къде отиде? Аре, тук има някакъв плен. Айде, стръстилва Ивана, бе. Да, на червено остана жълта. Стилва Ивана. Стилвайте Ивана. Чай взема моторитката. Взех ти, Иван. бе. Айде, варите го стил, бе. То май от уния, то Аз трябва да ще го отида с целя, някой бе. от тия коли да се... Ех, то мърсен трафикант, бе. Ти ще отидеш да открадваш колина, бе. Нещо Пеш отида да пачки. пусна мисия. Е, виж, некви се убиват. Трима са. Давай да изгоним кой уби кого. Тоест Райдо уби другия, нали? Да. Давай Райдо ще го гоним. Защото уби другия. Пък му пише. Чухте ли тримата? А то ще му вика fuck you. МС2 убива... То се напълни, бе. Тия са отворили сесията. Хетекс. Ще има някакъв хетекс. Вънка е на Ма леста. ние си правим такова сме, ние си правим. Не, то се отвори вече. Бе, той е лев на хетекс. Ама тия няма да Ама нафиг. той не е гласувал за него. Той го Кой? нямаше. Трябва да го гласувам и аз. Аз не мога да гласувам, защото ви гледам какво правите, бе. Някакви... В смисъл, да. Как не можеш? Изгони го то с Райдо, бе. Ми умрях и... Да. Кикни го Райдо, бе. Райдо кикни. Как да изгледа спектейтинг. Как То може да spectating? той е Overwatch. Значи онлайн плеер. Райдото ли? Айде, Райдо. Той ще трябва да убива не другия за иначе ще да се чудим кой да гоним сега. Той сам ни показал правилния път. Райдо, чао. Кажи му го на това на Енбито. Бей. Кажи бай-бай, Райдо. Бей. Бей му кажи. Ай, Райдо, хой се тук. Ай, чао. Бей. Чао, Райтиньо. Абе, къде е Ивана, бе? Ивана. Ивана губи куките. Не бе, къде он Иван дете, ще се втилне, бе. Аз ще дойда всеки един момент, само спя нещо пия. Няма да сипваш нищо, бе. Трябва да седиш. Да ограбят пак. Не още седи тук. Но защо нямате камери, бе? Кой бе? Той има камера, ама не я пуска. Не бе, камери в шибаната игра. В шибания бизнес. И камери, бе. Да не убират бизнеса. Той има и охрана, бе. Има и охрана, има всичките апгрейди на всичките офиси, бе. Той е милионерче. Не се подиграва. Аз един път гледах някакъв с 500 милиона и колко GTA. 500 милиона. Аз съм гледал с билиони, бе. В мултиплеер. Да, бе. Това Имаме е... една къде има 2 билиона, бе. Ами те, ако купуват карти, тя си ги активира. Сега ще ти кажа с колко е. Тя играе само от уния контактните мисии, бе. А и някой хакер я е дал. Според мен. От кои не си И тя е играят. някаква бразилка, бе. Те бразилците там, бразилските сървъри, бе. А Окстър. О, стали, имат ли сървъри в Бразилия? Имат ли сървъри в Бразилия? Има. Играят само Един бразилци. негър да се опита, имаше един ютубър да се опита, да се обаждаше на Rockstar и го питаш кога ще излиза GTA 6. Сещам се, бе, Липи Джимси. Същия. Он е негър, той е някакъв лев такъв, един с черна коса.
Тук ли е входа? Не мога вляза. Що не мога вляза в това за парите, бе? И Какво пари. стана, бе, райдовци? Аз излезнах да кажа за една, къде има билиони вътре. А? Какво си излязъл? Беше с Ф. Пани дъха, ма тя май се е банна вътре. За Ма тая чакай, бе. испанката с лошия такова. GPay, пускам мисията. Това мисия, аз съм вътре в склада ти, бе. Виж. Ама те парите се отно ще перат. Перат са парите. Ма то се напълни, пак влезнаха някакви, бе. Абе, аз ще пускам да продавам, бе. Тя че тя пусна да продам без риска. Как беше на... Успя ли да го махнеш? Успях. Кое за парите ли, бе? За продаването? Да, бе, да. Ма ние не продаваме съответно хора в сисната. Ние правим сапоето. Аз сега готвената кола я взимам. Взима я, си взема готиния мотор. Али е... Тя е готина капа, ама да. Това е някакъв кадилак. Тя си е прекръстила името ли? Да, бе, тя Боже. беше, нали, я бяхме гледали. Ма какво тя? Какво му А показваш? това не е тя тая, бате. Ма какво му казваше за нея? Е направила билиони и си я турила. Имаше 2 билиона и нищо. Да, бе, дето не викаше, що съм абан, нали, дето някакъв имаше милиарди. Това буцай да има един български ютубър. Дето също имаше много пари, го Аз баннаха. трябва ли да идвам, бе? Къде е това? Ма то си ми пише в коментарите, що го били баннали там в някакъв... Нещо А, не, имаше, това е с бяха такова, пуснали, трябва той да в идвам, коментарите пише, вика, що съм баннали, вика. Аз не пак, нали, не използвам нали, не използвам модове, пък като го гледаш в профила има милиарди. В смисъл, някакъв, примерно 100 левел, пък има милиарди. Да, то трябва да си над 900 лева да имаш такива. А, тук има някаква Бе, кола. милиарди не можеш да имаш, милиони можеш да имаш. Как ще имаш милиарди ти? Това да не е твоето Т-20, бе. Май да. Неговата, бе. Нали смисъл, ти милиарди, мой 1 милиард да изкараш да си 1000. От кога не съм карал Т-20? Примерно Много 2000 бандита. лева може да си изкарал милиарди, а 1 милиард. Ама да имаш 10 милиарда, примерно, как ще стане? Идвам с Т-20-ката. Дори 10 000 левел да си няма как да имаш 10 милиарда. Мо имаш... Даже отзаде на номера пише 2 милиарда. GPBG. Да, бе, да. Стига. Това ми беше предишното криво, деца ще го изтрия, може би. Номерът ти е GPBG. Ай, като направя крю, ще дойдете у моето кола. Крив плейбък, Ще ви направя... Даже някакъв го настигам, кой е то. Това е любимата ти мисия, бе. Коя? С тия испанците на Мартин. Той какво кара, качвай се при мен, бе. С конете тук. Дай назад. Тия с конете. Но аз не ги виждам. Аха, Айде. чай, извадим снайпер. Давай. Мале това колко е бързо наистина, като се возиш, че... Кое е бързо, бе? Те 20. Прямо на кола е бързо. Да, това на кола, да. Със сигурност. А някой има ли гроти от вас? Аз имам всичките супер куби. Какво беше гроти, бе? Онова зеленото ли? Туризмо? Гротито, те гротито са няколко гроти. Туризмото ли е? Има 5-6 гротита, не е едно. Така, даже Аз го повече. продадах, май. Гледай, това е. Това ми е любимата мисия. Просто ме кефи да ги бия А в защо ми конюшни. дразни? А защо са правили апдейтите за PS? Гротито казват на Фераритата, в играта е на Фиатите. Е гроти. Не. Аз Той говоря те пита за апдейтите, защото са спряли на PS3. Защото е слаба платформа, не могат да поддържат. Става по-тежко и тежка играта и как да ги Тя поддържат. принципно май тази игра е писана за Xbox, ама... да. Не, Сега паснали за компютър. не. Игра си беше направена за платформи, ама смисъл те са много ясно, че са си знаели, че я правят за компютър. Просто не казвах. Да могат да си я купят тя всичките за PlayStation и после да си я купуват за компютър. Да, но после въведоха и трансфер опцията, защото... Айде стига ама да взимаш чантата при Преди не теб. го бяха въвели, а има много деца пазят на PlayStation героите и са си купили още... А не за- тази чанта, бе, имаше аз, бе. Гледай къде я занесе. Айде, качвай Къде се. бе? Качвай се, вече я взехме, айде.
Карките останал. Се опъват. Аз ли бе? Не ще ама омъртвят за малко. Или той стана. Не съм станал. Той стана, бе, не ти, бе. Аз не съм останал. Някой се опъва при тебе. Пушка. Балмъкни. Той... Кой, бе? Скараш на жената. На коя жена, бе? Той вика на баба си млъкни. Баба ли там, бе? Да. Тя гледа GTA, бе? Мале как умрях, човек. Паднах от високо. Ей, де, какво Смисъл. стана, бати? Тихо, Кингстън, Кинг Тости, Килбой. Аз трябва да видя. Аз забравих, че има хора усезят. Те сега ще ми взимат пратката, ще ме. Даже един кара зад нас, бат. Некъв мотор. И май Да го ни килна. мери, бат. Къде, бе? Какво ни мериш, бе? Играч ли, бе? Къде, бе? Не с такова, бат. С как? Виж, че не мога да умре, бат. Как ли? Ако е така Виж, че го репортна. пуцам, бат. И не умира, бат. Целя го и не му взима. Ма къде сте ви, бе? Бе, тихо пъти, бе. И Тихо огони. пъти, бе. Маля. А ти, бе, ти. 102 лева, Репортни бе. го, бе? Репорт? Ще я репорта за... Ще може да е 20 лева, пак да е... Ще- Ма защо виж, Ще че го не... репортна репортна го за експлойт. Айде. Дай да Чао. видим дали мога да го убия, бе, дали е сигурен. Не, той мина покрай шарки. Аз вече го репортна. Дали покрай мен няма никой. Репортна. Ай, умря, бат. А не, умря в някакъв трафикант, бат. Айде, мажният са, бе, трафиканти смутани, бе. Да ходим да го убием, а. Виж, мина Айде на да пауза, разгледам бе. що къде беше. Да, ляво. Виждаш ли го къде е? Къде е? Да си Обади. знаеш, бат. Не браха. Баунти Как имаш, не бе. знаеш? Е, ти умря ли, бе? Той му сложи баунти, бе. Даде му баунти Къде си, бе? някакъв. Айде, Хиляда- иди. Стоката смеля бързо. 1000 баунти му даде. Брат, виж къде съм. Чай да те кача, че он ще дойде. Аре, качвай се. Как те уби? А, той стрелял по тебе, бат. Не, не мога да се качиш. Аре, по-бързо. Качи да взимаме това. Че он ще дойде само. Тръгвай. Но то трябва да слизаш. Чакай, че не ви Иди, гледа. бе, трафиканта му е. За малко да му Трябва бъде. довиждане, бат. Какво пиш то? Айде, Ще бързо. търси MC клуб. Не мога да го инвайтнем, ама не може, защото ще не стигна това. По-добре се маха от тази сесия. Ще трябва да правиш нова. Ма ни правим саплай, бе, какво ти пречи? Ще идва да се биеме. Постоянно. Ще ги умъртвим? Юмантвим. Аз не искам да Другия си вариант е... къба патроните за този Да буклук. изкараме инсърджентите, ама... Чакай, да знаете в стрима, че ще прекъсна за малко. Ама не още, бе, не сме приключили. Бе. О, давай, да. Виж нас да преопределя. То никой не те гледа, бат. Пестата. 5 човека ми пише. Пет човека и Помежду те другото, утре ще спът и видя. никой не пише и никой не те Утре- пита нищо. Представа след малко ще Освен пробвам за с гумите. нормалния OBS. М? Вчера си апдейтнах OBS-а Освен за и гуми. ще ви днеска. Та, те 20 страна на война, нищо, просто карай. Те се Какво опари бе? да Ма ти между другото, като стримаш с OBS, ти повече натварваш процесора, не карта. Ако го сложа на кодека на картата, ще да се нея. Да, ама ти не си го сложил на карта, извикаш, че ти насичал. А- Това след процесорът ти стигнал 100%, ти никъде не си го гледаш процесора. Да. Трябва да сложиш там тия програми да си гледаш И толкова температурите. като му стигне на 100%. Какво от това? Еми, иска още и няма. Какво? И на колко искаш да работи на 120? Как го махна? Като ти работи на 70-80, да кажем, не ти използва максимума на процесора. Като ти работи постоянно на 100, значи ти работи на максимума и иска още на тези места. и там Мене не ми ти го работи стига. на 100%, бате, сега ще ти кажа. Работи ми на 100%.
Поне са нищо Някой няма. ядра. на 67, не си им работи. Мога на 100, някой ядра. Третото Някой е ядра, а ядро и телепроцесор шестото колко е? ядро. А? Телепроцесор колко е? 8 ядра е. А телепроцесор колко е натоварен, защото някои ядра са на 100%, ама други не. И чистотата му е в момента на 37 е на всички. Постоянно Мгм. работи Не на бе, питат 37. да тия ядра дет не са на 100% на колко са. Да питат. Различно на по-малко са. Правя 50 си, 60. да знаете, спирам за малко интернет. На първото е 95, на нулата е 95, 87, 82. Да се чувате, бе. Някой диша. Бе. Те дишате някакво като влакове. са, бе. Лако. Ей, тия лефнаха, бат. И ти лефна. Да. А, Станахме трима. ама и аз лефнах, а. Да, и те лефнаха след теб. И остана само един бомб. Аз ще Ако ви искаме, инвайтам, дай да ако го няма. кикнем, бе. Няма, аз ще ви инвайтам моята сесия, защото ние заключим. Добре. Да, защото ще е Там мога да по-започна. се биеме. Искаш ли да ти покажа един трик? Е така заставаш, даваш десен бутон. Да. На мен ми дава, че сте в сесията, даже те виждам до мене. Момент. И двамата, сега лепна. Виждаш ли? Ще ми ва... Инвайтвам те. Окей, Искаш ли да ме убиеш по същия начин? аз мога да пускам OBS. Аз реално, защото когато стримам си държа OBS на другия екран. Защото все пак Чао. не мога да отитапвам и да не знам OBS дали работи когато играя така. Нали имаш два монитора и товариш компютър. И зависи на каква резолюция играш. 1080p. Което означава какво? 1980 на Не 1920 и 1080. стандартната. Това ти 2К, бе. Аз мога да си мечтая за такава, бе. Сигурно на какво? 200% ще ми се натоварим. Защо? Защото съм с монитор 1280 по 1024 и ми стигат на такива проценти. А не съм го натоварил. Компютър. Ама той си клопнал не го е процесорът, това мисля. Ето е си го е клокнал, а колко? На 4? На 5? 4,2. Ама сега ще взема програмката и ще го таковам, ще го деклокна, защото... Това е програмка. Да, ама моя работи на 3.5 и виж в тази програма ми го показва 50. Значи ще работи на 37. 300. Али инвайтвам. Ами Ето, чакаме него бет- да дойде, бет защо не ще влизаш, бе? Ами, защото не ви... той сега пак ще дава офенс, той. Защото не видях инвайта и... Дърти парти си ти. Дърт. Дърт. Дърти шарки и никой не те гледа. Бат. Сигурно са умрели хората. Еми, Да, видя. колко часа вече, бе? 3:10. Пише 6 човека. Те сигурно само са си пуснали стрима и са си легнали. То даже не са те фолвал, нали? Това Или- спадаването... Това Не е чак много тук. по-малко такова, колко го гледат. Толкова всеки един, който влезеш при него да го гледаш, го следваш. Да, аз така правех и в момента фалоу листа в Twitch ми е много голям. И трябва да Те го... после не мога да намериш който трябва да излиза постоянно всеки един, който на линия. Да, аз вчера... Айде бе, що не приемаш бе? Как ще се жиля от гаража ще приема. Аз съм в сесията. Ма приеми това децата да инвайтна бе. Не мога да ви направя ролите. Те. Айде, бе. Subscribe бутон може да си го направиш ти. Колкото до subscribe бутона в Hitbox хубавото е, че който има PayPal, може да си направи бутон. Ма ти можеш да направиш на PayPal бутон там. Ето това не е subscribe, така че... Това ти е просто donate.
Да. Мога да намери ония австралич, да дари около 10 хиляди. То австраличето вече няма достъп сигурно до картата на майка Ето си. няма, то ще се появи някой индийче, Индийче, да. Сериозно, някаква Австралия, че го е правило. Мисля, че това е само в България. Вау. То е само в България. С да взимат картите на родителите си. То навсякъде го има това, ама Ама те той деца имат в България не са такова. дарявали десетки хиляди. Те само Примерно с- на тебе ти дари 10 хиляди долара, на друг 12, разбираш? Това е вече в банката, къде го правихте Да. тук днеска. Само че на друга банка. Що О. седиш? При мен се телепортираш ли, човек? Нещо интернет да ти. Ой бе, Ти? защото съм ти пуснал стрима ти в интернет. Мръдни Право си. знаеш как се телепортираш, как не автоматично. Телепортиран, бат. Гледай къде си спрел тъпия мотор. вътре има още едно покритие. Аз съм го взел моето. Пази си, че ми се чета пътя, бе. Гледай пак заради него ще ме блъсна. Да, над мен, знаеш колко пъти ще да ма блъсна заради тебе, като карах за теб, как криволичиш. Това лича, бе. Нали има трафиканти, бе? И полицай. Бе, Кога няма го ще смени продам? този мотор, бе. Пусни нещо, триколка, двуколка, бе. Само шутарото, бе. Сега, мога да... Само е модът, само ти го Чакай, бе, кажеш. какво правим? Полицай. О Ай, боже, секс. тъпата полиция, чай да я Ти махна. кой мотор си викнал, не новия? Секс на пари. И аз ще си викна него. Аз като примерно не правя такива работи, винаги се забавлявам, смисъл. Викам си, имам един луксор хеликоптер и си карам с него. Резаната карабина. Луксор хеликоптера ли? Пак нищо не Да, бе, направих златния, днеска, само да. си похарчих парите, бате. Не съм като това напреде. Станах с 800. Сега ще забогатиш как бъдеш трите. Кога? Който няма да се напълни това с парите, трябва да му направиш още един път саплай сигурно. То няма да се напълни, то е саплайното на Макс беше. Но то сега ще го изразходя, докато направим саплая моя. Те ще го изразходят и няма да такова. Няма има продукция. Сега аз го правя. Аз съм ги гледам тия как перат такова от парите. Но тук човек може да ги гледаш часове буквално. То си инсургент тук. Бой. Виж, това може да се катера по стени с него. Кое? Това е моторчето, много ли да судига задна гума това моторче? Да, в началото и след това не мога. Като на то Vortex по същия начин. В началото мога да дигнеш, после като набереш и не мога. Но по принцип Да, реалният живот също е. Не, Можеш да при караш с висока 200 скорост. километра да дигнеш задна гума. Можеш. 200 километра. Можеш. И се убиваш, то завно убиваш. Все едно един като викаш, че уния вика как дрифтят, вика с 200-300 км. 600. Аз дали са като съм в твоята организация, мога да си проверя как са ми саплаите. Не. Ма може да лефнем ако искаш. Е, за какво? Или да Какво ще направим правиш? още, да направим още една мисия на другите си да тогава да лефнем. Аз трябва да видя тревата дали се е направила. То не можеш да видиш. Да. Пък ако лефнеш, ще те даде като мишена, трябва да те убивам. Да, с това няма да лесно. Ще даде като мисия. Сега. То ти може да диспантиш и така ще... Хайде да направим тази мисията, или иначе съм дошъл. Коя Вече. мисия? Са плайна това на метамфетамина. Добре. И на майната ли си Няма отишъл? грам, човек, то няма грам такова. Нали си го продал? Не съм го продал, бе. Няма грам саплая, искам да кажа.
Ай, след малко ще си измъчавам дето да стримам, да видим дали ще стане. И аз не Любимата го ти мъча. мисия. Хубавата мисия. Що па да не От стане? стеките. Кое да не стане? Що па да не стане да стримам? Ма Ще трябваше стане. го направиш през деня да стримаш. То сега няма хора. На мен по-добре така да не гледат глупости. Защото ако Той се иначе че за нещо... какво стримаш да ствариш компютъра и да Защото ако се че нещо да мога да го оправя, а не хората да гледат... да си го нагласиш. Сечове. Да кане хората да гледат сечове. Да не гледат всички. Как всички събирам. Аз обаче мисля да дам скил на стрима на 720p, защото иначе ще Той стане... му е на 720. Да. За какво да ти наповече? Ей, то колекна вече. Го беше на first one. О, това пак ли е с тия байкерите, бе? Да, бе, тия противници. Не кара, бе. Топа са 3, това трябва да помагаме, сега ще помогна. Защото съм с инсърджента и мога да ги бутам. Ти можеш да ги буташ, ама има 5 години да го караш до тях. Ама аз сега ще ходя да взема следващо. В смисъл да търся и аз. Добре. Само да го оставя моите. Аз са идеята е от GTI да не си купувам пари, защото това е малумно. Аз не знам един смисъл да е. Аре бе, то единия идва към знам кой си метафетамина, бе. Биста си купуваш карти. Аз не бих, в смисъл, ако съм на PlayStation, разбирам. Кой бист, бе? Но е италянката Бист. Дед ходи като грабим банката сама, без брониране. Дед Джарал и той Чарли Шарк вика, че било мъж. Пак то май някаква лесбийка. То като имаш пари, бате, за какво да не си купуваш, бате? В Италия хората нямат много пари, ако живее в Италия. Италянка е някаква. И живее с някаква друга италянка, дет се казва София. Аха, ясно. Пие с мустаци, бе. Ето тук намерих един точно до склада. Еми да, то е Цапни точно го, бе. за тебе, бате. Еми аз ще го взема и ще го занеса. То трябва и още да намерим. Още едно. И другото е тук. Да вие къде е? Той идва отгоре. Ето той е над майната. Айде отивай до другото. Лошо е, че май няма да мога да мина от тук, където днеска... минах, окей. Мотор е по-бърз от инсургент. Нормално. Ма ескея ти говоря. На 120 едва То е ги новия движи мотор кросовия. Да. Е по-бърз от инсургент. Едва 110-120 прави. Аз това не мога го видя, защото километража му е отдолу. Вие сте вече до него, аз тръгвам към другия, ще го отбележа. Ако случайно не е той. Дано е това, бате. Той ли? Това ще видя, бате, защото съм в насреща. Ей, какво спря, бате? Да. И моя беше спрял и си слага някаква каска. Спря Не е това, бате. Значи той е далечния. Последния, бате. Да отивам да го взема аз. Не, аз съм тръгнал вече на За какво? Ма съм до склада. Защото ви бях тръгнали към уна. Аз и отивам нататък, ама не готовам маркер, че ме дразни, бате. Ето и маркер е точно за него. Розовия маркер, бате. Разбирам, бе. Това е розово, бате. Розов ли е кафе? Бен ли е? Тук ще впадна в Аз водата. днеска ми да се ядосвам, защото ми... Ей, не. Какво стана? Падна. Не съм паднал във водата, щех да си унищожа мотора. Ама не Трябваше го. да вземем пари, защото си в писка. Това просто там трябваше да си го витиш. Минах през дълбоката вода и ме изхвърли от мотора, бате. Ма ти нямаш другия OBS, нали? Имам го, ето ще го... OBS къв беше... OBS Broadcaster, да. Ама ти с какво ходиш до оня, бе? Мотора, бе. Кой мотор, бе? Ама топа, Сокарото. тук ли си е бат? Някъде около ли си? Не. Фак. Инсърджента ми потъна, фак.
Аз се как го самоубих. бия го и той не пада с набе. Сега трябва да стигна до пътя. Гадно. А, това Трябва е да пътя. махна това маркер. Ти мога да си викнеш мотора, ако си купувал, бе. Тем менюто. Ако имаш мотор. Ако имаш Той има мотор. бати преди. Значи е мотоцикъл, сержант, реклест мотоцикъл. Сержант. И тук са ме направили сержант. А. Да бе, аз него по принцип къде да си го правя вице-президент, защото те още от самото начало. Да, Кой бе, бе? да, бе, да, бе, да. От тебе кой? Ма за кой го пита това? Не, защото казах, Не, че... защото каза, че е сержант. Да, Той е сержант и Нармус. Това шаркито сега ще вземе двоен опит и кара две прати. А три 3 ли? те закарах. Правилно, ти си про. Мога да си лягам. А. Просто е така, ще седа за още Ето те един такова. съвпаднаха нещата, че все при мен бяха пратките. Все където съм аз. Е само да махнеш гадния розов. Аз го Махнал мах. съм го, няма мах. именно. На мен ми го показваше още. Не съм, махнал съм го на някой. На мен ми го мах. показваше, ма. Аз още като стигна го махнах. Пак вече Какво съм- правиме като я свършиш тази мисия? Ние ще направим на тревата, има други. Или айде. Не, много ще направим на става. вашите, ще направим на вашите. По-на нашите, моето сигурно метата е за продаване. Тия моите други, че ги направим сега. Моята трева сигурно е да продаваме също. Аз по принцип нямам сапай, иска да направим просто по един сапай. Да могат да си работят, разбираш. Такъв Защото саплай абсолютно няма никакъв же, бе. саплай. Нямат саплай нито едно от другите. Те са го обработили, бе, после ще саплайваш. Аз искам да го саплайнем, да може докато продаваме да се работят. Имам Не предвид. може такива работи, много време не. Може. Те бързо ще ги направим. Мисля. По един Трябва да ги саплай. направим. Ако не дава тия мотористите са бързи по принцип. Цяло мисля. Ти си бърз, бате, го имаме по 2 часа. бе. Колко часа става? 6 часа сигурно. Не. 4,5. бе. 3,5. 4,5. 3, даже 3,20. 3,20. А 3,20. Моя часовник е. Съм го Това свалил. вика ще си победа. Час напред. Трябва да видя фейспентовете, дали са ги махнали. Имаше някакви ексклюзивни дръхи, които трябва да погледна след малко. Не са ги махнали, още ти. Май фейспентовете си ги има като си ги... Не, махнали са ги, само тия къде си ги купил седат. А пък аз си ги купих май всички. А като имаш много Мен ми пари. седат 3. Какво правите принцип, там? Аз имам само на 2 места да са плайна по една мисия. Едното е, че съм стигнал вече. То едва ли ще станат за продаване после докато проведем вашите, ама ако направим на вашите и саплай, може би ще станат. Какви наши, какви ваши, какви Тук е- 5 лева. бе. Вашите и нашите. Аз се чудя защо не направят примерно за Да, едно да. крю. Едно крю, примерно. На да си кой малък викаш гараж. да, бе. Викам, Защо не? че... Чакай, Едно- няма как да го правим, защото за да напълниш саплай, ако си сам трябва да направиш над 5 мисии. И ти има чиш, 2 не часа да карай направиш да саплай говоря. само на един склад. А Не- пък на не мен ми говоря. почти за продаване трябвата. И сега като направя един саплай и после докато направим вашите ще стане за продаване. Не се обяснявай като как е Иван Край. Мани го това мотора. бе. Ще Мани. взривават. Що бе, не ти ли хареса мотора? Не. Не си ме хареса. Пак ги е изкосинюват. Син гей. Ги е изкосиню с металик. С тиквеник. Демквеник. Путманик Сити. Никола Палас. Де си тут маници? На Никола Ти ли Палас. не... Виж, то даде 3 камиона такива с просто камиони. Някъде. Не е камиони, кофе е това. Кофе. Не са кофи, това са тия Кофе, мексиканците. да, и са с кофе. Чакай да пусна голямата картешница и да Чакай ги да- почва.
Ей, що почна да стреляш? Бе? Сега Не мога съм почнал, извадих значи, си оръжието. Те просто почнаха да ме стрелят. Виж Вече ги тревата, няма. Виж това, кофа. Останал един от предалите. Не мога да бутна кофата, бе. Той не мога да преместиш. Трябва да я вземе друг. Уби го ступаници. Що не го уби ступаници? Защото ме стреляш и... Трябваше да ритнеш, бе. Лесна веща, смисъл. Няма да дадем много се плаши. Лека де трябва да тичам заради тебе да си взема мотора. Зарад мене. Ти си виноват. Всичко ли взехте, бе? Само една Не, кофа но остана има за за тебе. тебе, бе. Отивам. И виж кои хращи ще има с трева там. В Сакси. Някакви мексиканци с торнадото. Те с много добра кола са тръгнали да гонят. Аз ги тропирам преди да тръгна. Какво да правят? Путем мадре. Има кофа там. Там Ще я ли си? видиш. Отзаде. Ти виж едни Сакси с трева има, бе. И с кофи. Градинка. Кофи барим. Това в кофите е такова, кажи го... Маслото, как се викаше на тревата? Че го Кое? забравих. Маслото, как му се викаш? Масло, бе. От тревата деца вади. Карабинол ли, бе? Не, бе. Не да го пушат. Хашиш. Маслото, бе. Какво масло хашиш ви 5 лева, бе? Хашиш. Канабис, бе. Хашиш, ла. Шиш, бе. Масло от канабис. Хашиш, вик. Ти оправи гласа да не удари една водка. Кой бе, аз ли бе? Не той. Не бе, спокойно. Изяде една Космо. топки. Едно списание Космополита не взяли. Една топка косми изяде. Копка Тосмо. И не се смее вече като себе си. Защото Тя не- разчупи леза. Не е на себе си вече. Виж, 129 лева стана. Аз съм почти 53. 4-5-3. Петков беше точно с 200 лева за мен, в смисъл. Но той е 200 и там нещо, аз съм 400. О, сега пак ще ме пусне вътре. Ready ли си, бе? Какво правиме сега? Правим сапоя на последното и отиваме да отдаваме вашите. Какъв са плай на последното ти, Да бе? сдаваме багажа от тях. Какъв са плай на последното ти, бе? Какво блъсна, гледай сега не мога да скача на мотора. Вау! Какъв са плай, бе? Бягай от тук, Не мога да си извадя бухалката, бе. бягай от тук, бе. Бягай от тук, бе. Защо паднах от Нямаме, нищото. бе. Виж на къде е литна. Виж как падна от нищото. Бе, не се смей, бе. Бе, какво се смее гадновата? Сега ще ти зрива мотора на Бочо. Как казах, какво с нея гадно. О май гад. Реди ли сте? Но то даже ми и за продаване стана.
даваме вашето първо. Добре, А? Какво каза? казах добре. Какъв беше този глас, дед го извади, бе? Не знам. Викам да някой друг да е влязал. Не, да няма как. О, тъс мисля ли това, бе? Хуя. Дето трябва да фърляме бомби отзади. О, Да ги бомбандираме. те са две така. 34 са. Две са плащите са. Да. Ами да, ама ако не намерим от първите две, трябва да... Не зависи колко бързо ще ги намерим. Но те са две по две, май. То някой от вас стигна, наверное. Да. Едното е ват, взимай си. Батвин дек. Това ти ли беше? Тия ми... Що мен стрелят, не съм го зарежил аз. Я и другото намерих. Извадихме късмет на едно и също място. Аре, бе, ти ви тъпи. Кова. Да ги справи с мой камера, ако мога да стигна. Батмен дек. Не, Кажи. Те качваш отзаде. Окей. то може ли Качва отзад да се. натискаме? Май не можеш. Може. Може да си отваря вратата да си играе с нея. С десния бутон. Той има прозорец. Мога да отвориш. Може да Държиш ничаш- отворен. Да заничаш през прозореца с едно свито и едно корено око. Така да. Ние не правим 24/7, ама пак правим бая. И то ние го правим всяка вечер, редовно. Да. По фумата и часове. А Делфина спи. Делфина гледа Наденинска, филми, бе. Меденката, Всички бача, спят. всичките спят. Те са такова. Те са слаби хора. Издържат на напрежението. Очите им окапват. Падат от точната ябълка. Ама те си ги представят с Точното някакви яма. рибешки очи как падат те. Да. И цопват на бюрото или на масата. И такова им увисват. Научния нерв. Не съм мога. аз. Научния нерв им увисва окото. Абе, някой пуцани. Да, има отзад един момент. Какъв е това, бе? И виж, то хранител се беше качил на някакъв мотор, бе. Да, така. И ни преследваше. Аз викам, кой пуцна. Що тук го даде този маркер? За пръв път. Дай леко назад. Микеланджело. И ни пусна вътре, къде е ходалата. Май. И не ми дава да избавя. Къде е входа, бе? То тук ти е фул, майко. Да, всичко е фул и на тревата е Ти фул. си мариконелат. Чай да пусна моето, да продадеме метата. Ще пусне някой. Ма направи първо, дай да Хеликоптери, направим бе. първо на кое купи сега, дай да му направим supply, да могат да го обработят. Кое? парите, На парите? Направи първо там supply. Ама още не мога да търся мембъри. Защото още пише, че съм сбаннал на мене.
Не пише, че трябва да си дефендвам продукцията. И то май точно на това. А не, на коката трябва да хода. Да взиме. Дай да Трябва да отиваме си да му викна помагаме. това, Да бат. взиме БМВ-то и айде. И викна корумата. Ние отиваме да ти помагаме. Не ми отива да ми помагаш. Аз ще си го направя. Как е стъпка тая? Ей. А, това той ли бе? Що минаваш така до мене? Викам къв е то. Виж някакъв влеза на 315 дял. Айде да го гоним. Пони го. Просто Виж къде ми пусна корумата от пирата, заде, чак бе. сега ми звънна. Арнимур. Айде махаме. Виж къде ми пусна колата, бе. То лудия, бе. Ей, бе, дай да ме закараш отзаде, бе. Виж къде я вкара, бе. То даже някакъв женски лира има. Розовобус. Не махни го то. Да го Арнимур. махна то. Ама вие не сте гласували за него. Аз Са гласувам, бе. Той има и някакъв друг, бе. Влезна, бе. другия не го виждам. Не го нямаше като да го разлазя. Матеас ли е, бе? Какво направи, че ти излизат, бе? Епи негрите. На мен другия не ми го показва още. Той още не е влезнал. Има. Айде бе, какво правиш, не ми пречи, бе. Ще смей, бе. Що се гордиеш със себе си? Изнервих се вече. То не отидо да ми бия хората, бе. Къде искам да ги тропирам. Това ми го откраднаха, защото е на фул, сигурно. Не може да е на Коката, фул бе. пари. На фул, бе, бат. На коката ли говориш? Да, не е на парите. Аз му ще заплатим. Его, то Матея си тука, бат. Се е регистрирал като моторист. Можете да го граби. Йона там. И още някакъв има, бат. А това си... Имаш да си крадеш коли. Долняга такъв. Долен. Ти си долен човек, бат. Само коли ще ми продава. И краде. Краде, бат, е напълнил 2 гаража и краде още. Къде 2 гаража, бе? 3-4 коли имам. 4, бат. Цел гараж има, бат. Какво да правя докато чакам? Какво да правиш? Бий си чеки и да го ева. Видях, че ето станало време и си крадна кола. Ме предсака, бат. Предсаката Матиас. Не ти ме предсака, бат. С твоите дълги саплай, бат. До сега бехме продали 5 Матио. пъти. Матио да предсака. Не ти ме предсака. Той даже не е Матиас, мая. Той го няма вече това. Тук е, бе. Ти си Кьоров. Отиди на учен лек. Заде строй да призам бос. Какъв този призъм буз, де трябва да го дестроим, Не знам. Никакъв пък бен. съзи това нещо. В призън бус, бе. Това са от моите, бе. Толкова къде застанаш, ще му набама. Не, бе. Ама ми дава някакъв бус на картата, бе. До сега не съм виждал такова с нещо. Буквално Това бус ми тия дава. бусовете от призам брейка си. Да. Точно бус ми дава на картата. Абе, това е моят бус с тия, бе. Да, бе, ама го дава различно. В смисъл дава го като бус. До сега не съм много бус на картата, да ми дава те на картина. БМВ-то отиде. Кое е БМВ, бе? Още някакъв май е влязъл. Бял. Да. Слем. Кой? Слем. Ей, писна ми тия трафиканти, бе. Другите мисии на Шарки, бе. Прикалям по улиците да блъскам някакви тъпи трафиканти, къде им пречат. И он ще си продава коли, бе. Да имат 15 милиона. Има да. Защото ще има място къде да купи новите работи, бе. И не си. Аз трябва да ви... Топа не мога да си продам гаражите. Що да не можеш? Не могат да се продадат, могат да се заменят. Да. Не ще ги замениш, бе.
Ще ги запомня, ще ги замеря. Ама с какво? Не знам. Ето се напълни тази сеш. Но Лем. май ще трябва да правя сесия. Така да гледам. I'll get there as soon as I can. Те са пак още са си двама. Да изгоним този слем, това нещо се прави мисъл най-вероятно. Мяре го махай главата. Клея. Слем. То дали ще можем, нали, изгонихме скоро ония розовобузия. Ме го гонили, той има и още някакъв Айде, къде не ги- се е канекнал. Направо правя сесия. На мен не ми дава да гоня слем. Правя сесия направо. Няма смисъл. Някакъв дестройнал призъм бус. Но той има още един бус ми дава на мен, там нататък. Ето тук нямам supply, бат. Ма ти върна ли си твоето такова? Върнах си. Значи този бус е някакъв друг, аз ще да го видя. То сигурно е на оня някаква мисия. Вау. И се завъртя, бе. Нашия приятел е по-близко до призъм буса ти. Той се самоубиваше. Да, той може да се гърми с нея. Да не гледаш стрима. Кой бе? Не гледам нищо, да съм ти спи. Да, как разбра, че съм се завъртал? Защото гледам картата, бе. Да виж къде е буса, той отива на някъде това. Отива нагоре, бе, като призъм брейка, бе. То никой не ходи след него. Аз тръгнах. Но няма хора, бе. Единия си седи в това, бе, в къщата. Лема. А другия не го знам къде. Никога до сега не ми е дало този бус. Ма това Матеото го няма май в призъм буса, бе. Сега ще ме стане OBS. Видео. А? Какво каза? Това няма да подам с Много много. ти го каза и бързо и нищо не разбрах. Викам, че ще на този OBS обаче на 720, защото Да бе, това си достатъчно. Twitch не е за 1080 пикачела. То бус го кара Матео, май. Той ли? Защото го няма на картата, не се вижда. Или се е скрил? Добре, кой му го не строи на другия? Не знам. Сигурно той си го е дестроен. На плеери, като штракнем на плеери. Я. Айде в Франкфурт. Не бе, Матео не е в буса, бе. Матео е там отстрани. Не, ето го Матео, той изчезна призъм буса и го виж къде е на картата. Така, отваряме на Той го лаптопа. е доставил, бе. Ако знаех, че е негов, нямаше да е голямо пречи смисъл. Просто не го То дава. се напълни някакъв друг влезна. Отивам да правя сесия, да знаете, Чуле. в стрима хората да знаете, че за малко ще си намаля интернета да направя сесия друга. Wet Funny, бате, се Може казва мисията. Wet Funny. Liberate the Не prisoner. свърли ли ме от сесия, да я кажете? Не още. Влезна някакъв рапид. Сега ти свърли. Не свърли ли? А, Мгм. сега се го оправя сега интернет. Така. С кой микрофон? То? С кой? Да, но Не, ти гледам. говориш и нищо не ти разбирам. Гледам с кой микрофон стримивам, защото... Invite пам. Добре, той е окей. Окей. То почти никой няма на линия вече. Не вие Рики, Флайбой и Easy Kill с други, които са на линията. И даже ги дава в петицата. За заблуда на противника. Заблуда на противниковия играч. Но си за инвайта. What? Видях, че ми прати инвайта, но всъщност нямам. Влез Уау. от приятели там. Бе. Да, бе, да. Да, тая мелодия от трейлера на мотоджиския. Между другото, FPS ми не мърда, обаче играта е много странна. Не мърда, седи на 0.
Не на 60. Але 100. пратих ти приемай клубове. Приел съм го. Аз зареждам още. Най-вероятно ще да намаля резолюцията на играта. Да, какво да правиме, трябва да видим Чакам. какво да правим. То не е Аз ще отида до резолюцията, него клубовете да видя Я чакай да как се са. питам, месата на колко ти настройка да. Аз съм го махнал. И двете месата или само едното? Сега ще видя. Едното рефлекша, надето и то не ти влияе, няма нужда да го направиш. Това е на AMD карта едното е направено другото reflection, къде е това? AMD-то имат рефлекшн. Нормално, той е на нормал. Той е на нормал, reflection. Той е от 2 до 8, това няма норма. Нов. Него можеш да го бутнеш, това е специално за AMD карта направено. Знаеш какво, това е това. По две, айде по две, чия това нещо. Окей, на кой мотор клуб ще правим това? На Аз ти Bad пратих. Mindето? Окей. Бат Миндето. На Бат Мира Китиш, Минде. Батмит, ти можеш да Минде, промениш, бат. ти можеш да промениш името, нали знаеш? Аз моето ще го променя. Може да напишеш как Как? Митка. Къде сме на името? Не знам, някак си можеш да смениш името. Как чакай, че те направих сержант. На героя. Това може да ще... Той само да си каже да... Род капитан ще го направя. Името е... Това... Роуд Може Кептън. Ако искаш и сержант да направиш името. Род капитан, тихо са. Тихо тук, тихо там, Аз съм род капитан, така че... тихо там. Ме никога ще продаваме сега, треболяка. Та ще видим какъв трефоляк ме, нали е моят клуб бе. Ти нямаш такова бе. Имам кокаин, пари и такова бе. Мале. Пейн, метафетамин и пари. Защото той 100 пъти казва тъс трева, аз вече само за тревата му съм. Еми ще продаваме метафетамините Днес бе. нещо съм хайпнат за това. Метата бе. Имаме на метата. Отиваме, Ама метата- пуснем нещо интересно. Може да го отбележиш. Аз ще го отбележа, чакай. И ти като го отбележиш и то ще ти го покаже. Но на Аз вас приятно. няма да го показва пък. Като го отбележи всички ще го виждат. Да, виждате ли? Да. Аз съм се леджил на нищо. Какво си? Леджи. Леджи. Се леджи бе. Ми да те изчакам да стигнеш. Няма проблем това в градото на Това малко. бързо е леджи това. Той ден всичко е в градото на малко. Това е хакерите са му дали пари. То за това май е банът или май не знам. Той не е банната. Да. Може да е Другия бил меч. баннат. Преди време. Аз моят профил не е бил два пъти е банван, да. Трябва да внимавам, защото Те сега ти хвърлят поглед, защото знаят. третия е перманент и да. Те да знаят вече да дебнат. В смисъл, Не. Щом са баннали два пъти, те ти надглеждат това акаунт. да, дема като не правя нищо лошо. Ти не правиш нищо лошо, ама ако правиш, ще стане ли лошо за тебе. Айде за продане, продавам го. Да. Не знам. Не знам на ясно късмет. също къде съм бил. На късмет ли, обаче с OBS изобщо не ми лагва. Не бе, с това OBS е много по-леко, аз не ти казах. Да. Голяма е но разлика. не ми пише колко процента ми товари и това ме дразни. Ама ти пробва ли да видиш дали ти върви стрима, дали има стрим? Да, Айде честито с самолети. Лаптопът съм го пуснал и се гледа постоянно. Чай си на моторетката. Ще стигна бързо с нея. Ще се качваш ли при мен или си караш елчето? Ще карам, се кача при тебе, защото... Да. Защото да. Предпочитам да не се блъскам. Отбележи тези стъглосове. Ти нали знаеш... Какво е смисъл по-лесно? Ако да...
Мали да снява лак, примерно. Това е супер. Да бе. В смисъл пак има разлика отколкото ако не стримваш, ама... Да, ама аз се чудих, нали, че... Това се чудих, нали, че да взимам пари да си вградя на компа, обаче не няма смисъл. Достатъчно е. За какво ще нали го си какво апгрейдваш? искаш? Евентуално на i7-6700 или нещо такова. Ма Само, ти че- трябва да смениш Това е дънната доста плата. да, това е И много картата, сериозен защото проект. ще имаш ботълник с карта на такъв процесор. Смисъл, Процесора е мощен за тази карта, смисъл няма да му използваш... няма да имам ботъл, той няма да ботълнекне от нея, но да. Смисъл няма да е на full performance, както, нали... Ще му в използваш принцип, аз сигурно трябва да сменя- 30% с тази карта, даже и по-малко. Аз трябва да сменя дъната платка, рамта, защото i7-6700 е с такова, с DDR4 рам. Ма ти можеш да си вземеш на DDR3 процесора, ако дъното ти е такова са. Да, Да, ама аз той- съм Само за един N3. процесор ще си- Аз съм за N3 сокет 3, да. То е само за FX серията. А, Само за NB, но то е тъмно плата. да. AM3 токите. N3 плюс съм аз. И аз съм със същия, нали съм процес. Просто дъното ми струва 80 лева на мен. М? Дъното ми струва 80 лева. Който не знам, аз го взех на промоция. Ой, знаеш как ме Трите работи стреса? за 200 О, лева. самолет не знам. А ти сега ли видя, че... А той не мога да кара самолет. Мога, но не съм марил, мога. Нали го кажеш, че копчета да ти не работят? Работят на другата клавиатура, ето е изхвърлих. Да знаеш, че с десната стрелка и на ниско трябва да. Добре. Чая да погледна И къде точките си ги А. поглеждаш преди да тръгнеш. са. На мен пак моите са ми около картата. Пак те ми ги даде. Кой ще ми бута? Не, той има права. За един такъв процесор трябва да имаш карта от рода, да кажем, на AMD 9290-290X. Или, Какво правиш, бе? или моята карта. Такъв също, таква с 380 също. Моята става ли? И твоите сигурно ще работа някаква, да? Няма да ботва някаква, това е просто няма да му използвам наистина. Да, за какво ти е толкова скъп процесор при положение, че Bottleneck. с тази карта ще използваш 20-30% от него. Ботълнека е над процесорната мощ. Процесорът е много по-мощен за тази карта, в смисъл. Да, Няма ама смисъл няма, да пак ще даваш работи. 700 лева за процесор, който ще използваш 20% от него с тази карта. Ама нали се сещаш, че когато стримам и така нататък... Ето колко ще да. използва от процесора, бе, нали? Аз стримам това. Виждам. Ти все пак си тай 7. Да, и той нали, да договориш, даже е по-слаб, в принцип. 6700K е по-новия от 4790K. Ама е същия, като данни. Малко, мисля, че без клока му е малко по-висок. Не му е по-висок клока, едно и също. На 4 Hz е. 4 ГГц до 4.5 с Turbo Boost. До 4.4 т.е. Да, може да си го върклокнеш колкото искаш. Или той аз мога да си го мога върклокна на 8. Какво като го той ще сгори? Не, казвам ти смисъл, какво значение има overclock, аз ти казвам данните ти са едно и също е абсолютно всичко. Единствено, че работи с друг RAM. В смисъл на DDR3 нямаш RAM 3200, на DDR3 мога го клопнеш на 3200, ама нямаш такъв RAM 3200. Нали дето максимум на RAM. Само да има голям проблем с самолета ми пуши и... Защото иначе ти по принцип можеш да Защо вземеш ти пуши самолета, DDR3 бе? дъночка, да си клопнеш рама на 3 ГГц. Защото се опитвам да летя бързо, за да не ти губя времето. И да. Ама що да ми губиш времето, бе? А просто да летиш ниско, бе, как пуши, бе. И сега пуши... По-добре да не падне, а да си пуши и да фучи, бе. Той няма да падне. Май. Само, че не трябва да летя на високо и постоянно коригирам, защото съм свикнал с моя самолет да летя и... Да.
Той се опитам. Значи това някъде около картата си тия. Това е глупаво. Пак карате някой при мене. Караш при мене, не аз при тебе. Аз карам към моето. Аз си карам към моите. Моите са около Моето, картата. защо ми бе. го давате? Моите са около карата, ама защо ми го давате чак там, настрани? Е, като ги чува краката им, бат. В колко часа? В 3 часа, бате. Чувам как ходят отгоре. От 3-4 вече, не 4 без 5. Абе, лети бе, лети бе. Кацнах да не хвана нещо и пак ще взлета. Защото Си над водата, бе, човек. кацнах да не изпусна бутоните и да падне самолета, бе. И бутони Защото си ми се изпусна. измори ръката. Е, къде съм, бат? Има бая хляб да изядеш за тази игра. Аз защо така? Защото само се стягам да не направя нещо лошо и това. Ето над водата, какво лошо може да стане, карай се нормално просто. Защото съм на плажа и трябва да снижа. И ще ги бият и от Rockstar. Защо ще ги биеш, бе? Защото това би битка без причина, защото лета ниско над планини. Няма откъде трябва по-пряко. Аз не мога, аз ще мина, ще обиколя мапа буквално, ма ще карам над водата. Ми да, бе, да. Спокойно, не бе, се прави. карай си, бе. Имаш 22 минути да обиколиш. Да. На 22 минути даже два пъти мога да обиколиш цялата карта. Айде бе! Това не трябваше да го правя. То направя. Нямах избор, направих. Какво си направя? Забрах крилото. Не мога ли да летиш или какво? Лета. Добре, Да. спокойно, е, лети си там. Лета. Bueno. Лети си над водата просто, не се мъчи. Защото се уморил. Аз ги раздадох моите. Аз имам още 4. После къде ще пускаме, на къде да отивам? После какво пускаме? Съплайваме това, бат. Много, Парите. много. Парите. Да. Отивам След по това места. кокаина. Това OBS студио наистина е да сериал. Аз те казах, че е по-добре. Томи, И другото е бъгало, другото ми бъгва Не искам да някой път псувам. някаква работа. не искам да псувам, защото просто да се вика ми прецъква компютъра, бе. Просто целият компютър става неизползваем. Стримам на лека игри като City Skylines и компютъра ми умира. Не мога да си мръдна нищо. Заради студиото ли? Да, Да бе, аз ти казах, че мараза. независимо, че City Skylines е кракната, но то в България всичко е кракнато. Защото нямаме тия доходи, които имат хората в чужбина. Да. Зависи от коя чужбина. Еми, примерно, дори в Гърция е по-добра от България. Дори те са много по-добре, бе. Ти знаеш, че букулджиите вземат по 3000 евро. Дори в Турция е Заплати. по-добре. Отива за да раздава на няколко улица букулка, нали, с такова и... Но то в 3000 Англия евро взимат по са. 9800 паунда заплата, обаче не можеш да работиш такова нещо. Само Аз ти говоря британци. за обикновени букулджи вече. Да, бе, да. Те на метрото вземат 5000. Да. И дет са на смени, нали, и не е 24 часа. И са на смени. Колко ти работи, колко му е една смяна. Не ви работят за крилките лошо. Това е много лошо. И зад крилки, бе, бате. Да, имаме си Ми компания. обърна. Хоп, Айде. Хопел Хазе. Хопел Хейс. Щупили го е. Ми обърна се. 40 000. Ето и аз толкова. Пак е. Ако колко взе мастер е въпроса. Взе по-малко. Е, С 30 пратки колко е взел. взе нещо поне. 100 000 съм минус, бате. 100 000. Колко? 100 000.
Трябваше да раздаваме ние самолет. Но е такива смисли, деца много пари, ако не си сигурен, по-добре не да такова. Мале колко е дълбоко тук. Сега както вчера на мен ми изгубиха на документите, там 15-20 хиляди са. Те ти загубиха Брат. една, тук се триват. Той е френдли един. Той пита дали сме френдли. Да, Кажи му да. аз показах. Но не другия френдли. То даже е бети това. Бети. Бейтва ли бетите? Един уи от мен. Малко става просто. Аз сложил съм го на ланг с това. Да, на ланг с бахтия. Мънито дойде, тая американката. Това нещо, ако го направят, дали ще ми намали FPS-а? Не. Кое бе? Качих стрима на 60 FPS. Няма смисъл, ще ти смъкне, да, със сигурност. Няма смисъл, бе. Те го гледат, те не го играят, смисъл. 35-40 си достатъчно. Един филм, като го гледаш е 23-4 кадра, в смисъл. Вече. Да. Те го гледат, те не го играят, а не като да... Ако примерно го играеш, ще вари с 30 кадра, ти сече, обаче ако Но май ще гледаш ще на му 30, убия. не ти сече. Май ще му убия, защото не мога да изляза от водата. В смисъл, брега е далече, не че не мога да изляза под Не са тия водата. тука, бе, с някакви каравани. Стара каравана. И седят тука, с караваните. Аз затова си хейтех Windows, мислех, че нещо от Windows ми е. А то OBS студиото просто е смешно. Ти Windows, ти можеш да си го направиш аерото, можеш да си го направиш да ти го чете като си едно с Windows 7 програма. Така ли? Да. Да, знам. То аерото го има само на този на OBS студиото, където има значение с къв Windows. На другия такова си автомат. Другия е по принцип направен другия OBS за 8 и за 10. Няма го този аерото. Аз обаче ще взема да... Или да потъна и да си самоубия, защото не виждам жива лодка, която да открадна. Направо скача и на някой сграда са блъсне. Аз съм във водата, дето обърнах самолета. Не самоубийца, то ще пусне на брега. Там от 1 минути може да самоубиш. Да бе, аз просто се потопи във водата, къш умър. Да, може и те. Може да си викнеш лодка, мерил е да. Иначе, другия вариант. Не да го убиеш преди да тръгне да кара. Като се качиш, преди да седнеш го гръмваш и си вземаш лодка. Да, на 6000 не си заслужават това нещо, като имам за 8 Това лодки. лодка май не е 6000.